Изпълнител Василис Карас отново е на българска земя. Обичания певец ще зарадва варненци с грандиозен концерт в Двореца на културата и спорта следващия петък. Вижте какво сподели той пред Павел Минчев и оператора Мариан Александров. Карас е известен с характерния си дълбок глас и любовната лирика в текстовете си. Тази година най-голямата звезда на гръцката музика отбелязва 53 години на сцена. Всеки негов албум е златен, а всяка песен – хит. България идва за първи път през 1992, а през 2019 пред 15 000 души в арена Армеец опита да постави рекорд на Гинес за най-голямо бузуки парти в света. Как се чувствате, когато идвате в България? Страхотни съседи. Толкова много любов ми давате. Ние сме различни народи, различни държави. Културата ни е различна. И е вълшебно как можеш да бъдеш толкова обичан от друг народ. Предстои ви концерт следващата седмица във Варна. Какво да очаква публиката? Красива и незабравима вечер. Какво повече? Какво ще пожелаете на българите? Обичайте се много. И ние много ви обичаме и ви уважаваме. Желая ви мир. Бъдете все така прекрасни съседи. Заповядайте на концерта ми във Варна. Ще се радвам да се забавляваме заедно. В нашето предаване наистина има всичко. Цялото интервю на Павел Минчев с най-обичания гръцки изпълнител.